Късно. Всеки момент ще дойдат, госпожа. 20 минути. Не е никакво закъснение. Хубаво ми викаше, какичка, късно е, Райно, не прави глупости. Мъкни! Що сте ги наредили тия будили? Против уроки. За красота. София много ги харесва. Сбудили ли се краси, София? Имам хубави бегони и ще й дам. София мрази бегони. София харесва бодили. Аз много пия минерална вода. Той на Решенкови. Тихо. Какво трябваше да кажа? София, нали ти написа? Аз къде сложих листчето? Импровизирайте, госпожо, смело, чрез мъчноти към звездите. Per aspera ad astra. И сутрин, и обед, и вечер това е минералната вода. Много хубаво е. Да. Сутрин по-малко. Ама вечер това е повече. Но. Не го ще да си ходи. Не го ще да си ходи. Хладнокръвие, смелост. Спокойствие. Зарадвах се, че сте измрели, пък вие не сте. Райна Коджабашева. Къде отиде този арменец? Ончо! Ончо! Защо стоиш пред вратата? Влизай вътре. Хайде. Оник Мархарян. Райна Коджабашева. Останалите са без значение. Заповядайте. Тези цветя са за вас. Другия път ще набера северно от бай Кръстю в малко хладка вода и на тъмно издържат 15-16 дена. Ончо, Райна не е няна, тя е впечатлена. Първо, непрекъснато ми се ходи. Къде? На Витоша. И второ. Майко. Не съм разведена, аз съм вдовица. Аз не пия. Правилно. Алкохол се взима в планината само при минусови температури. От мен се искаше да ви срещна. Срещнах ви, опознахте се, видяхте се. Едно арменско еларипи и едно подуенско фифи. От тук нататък се оправите сами. Да. Ако искате, киснете мащерка на тъмно, покоряете планините, моля, скри това букетче от тук, пречи ми да усещам мирисмата на ракията. Сега ще пиете ракия. Не може с гледа без ракия, като ремсист. Лирайно, представям си как ще тепкаш по Витоша на патравици крачен с нови гуменки. Амантес, аментес. Любените са безумни. А пак ако случайно се сурнете по някоя урва, както сте влюбени да е, Велизар ще издълбае върху скалата надгробен надпис на латински. Като на римските императори. Айде на здраве. Тези цветята не са забранени за късане. Защото знам, че има едни цветя, които са забранени за късане. Моля ви се, аз приличам ли ви на мародера? Не, аз да питам. Тарадам, тарадам, тарадададам, тайрам, тарадам, тарададам, тайрам, тарадам, тарадададам, тайрам. Пончо, Райна е много съвестна, да. Ма тя е толкова съвестна, че ти идва да я удариш.
гимназията и викахме Райничка правилната. Аз не съм от интересните, дето си кичат къщата с години. Правилно, госпожо София. Тази елха не е ли време август сме? Тази елха, Ончо, съм я сякла лично аз. На Витоша, северно от Байкръстю. Ончо, на Софи не стига една Коледа. Не мине ден и каже, днес ми е Коледа и палим елхата. Махни! Райно, внимавай, ще вземеш се на фиркаш, ма. Ами ако изпееш някоя коледна песен... Как ще пея, ма, Софио? Че то да не е Коледа, ма? Чест и почитание. Арменеца платили. Да, плати дръжки от карамфили. Черпим една зелева салата и газирана вода. 2 апартамента има в Харманли, има слобойна, има аптека има и зелева с газирана. От ломка нищожна. Райничка ще им види сметката. И на него, и на маслобойната. Не е лош човек той беше, не е лош. Нищо, че е стисната. Не върви Весо бизнеса с цветосването. Това е лошо. Как? Днеска изпратих Велизара в градинката да се ослушва за нови годините. Няма смисъл, от Парчевич надолу започва плепсът. Там дъртаците са бедни като синигери. Има нещо да Кус, Джоджен. лакерда с 5 месеца. Защо го тикаш това Джоджен навсякъде на Весо? Ами за вкус. Чуй ме, София. Да. Аз повече от 2 месеца няма да изкарам. Знам. Че сряда, петък душа береш. Бях направила разчет за 6 месеца. Те ще са по-малко. Можем да похарчим част от парите. Да, ама ако след 2 месеца ти се доживее, какво ще правим? Кой не ме Весо? Сега ще измисля нещо, не бой се. Днеска, например, продадох на антиквария една ютия. И за да му взема повече пари, го излъгах, че е на Ана Мартин. После пък като му обясня кой е Ана Мартин. Ох, Софио. Да. Обещай ми само да не се делим, а? Ти, аз и Велизар. Няма да мога, Весо. Ами ако те уваженим и тебе за арменец. Райничка взе последния с маслобойна. Може тебе да ожени. Анто, чуй ме на твоята канадска майна. 3 седмица звъня вече, никакъв те няма. Ако си умрял без да ме се обадиш, не е честно. Ако си умрял, наистина, не знам аз какво да ти кажа. Повече няма да се обаждам. С Богом. С Богом, София.
Не, няма да тръгна. Ако няма да тръгна без теб. Значи оставаш. Не, билет е в джоба ми. Един билет, така ли? София, моля те, няма време за заряждане. Аз пък имам много време. Целият ми живот е пред мен. Ще го изгърмиш, ако останеш тук. Ще го гърмя където си искам. Ти обичаш ли ме? Боже, ами да речем. Не, благодаря ти за толкова. Добре, какво те задържа тук? Каквото ти хрумне. Може таен любовник. Може софийският студ. Тази елха. Или пък един трамвай билет в джоба ми, продупчен. Страх ме е. Защо? Светът те чака. Весо! Весо! Велизаре, елате, помогнете! Софи! Не хвърли елхата, Софи! Той се връща! Не го ни свеса! Моля се! Не дръжнеш и това! Има пистолет! Той се връща! Не желая повече, никак няма да къщи. То тук ми доде, чувате ли ме на вас, говоря, помогнете да махнем. Тая елхата ще ви вземат. Той се връща? Кой се връща? Кой се връща? Анто. Верно е. Тази вечер пристига. Сестра му ми каза. Софи, кажи нещо. Софио. Молците, черната шапка ли ми надупчиха или виолетовата? Черната. Да. Добре. Значи, обличам джемпера с бледо-виолетовите карети. Да има време да се измириш от нафталина. Донеси го. Софи. Софио. Ето. Велизаре? Да. Върни джемпера. Върни джемпера и ми донеси пътната чанта. Софио. Ти го измисли, нали? Ти го измисли, за да си отмъстиш, че на времето Анто те заряза заради мен, нали? Ти го измисли, нали? Пристига, значи, Анто, нали? Пристига на вратата, звъни и на вратата на место София на 18 години Рамзес III, нали? Хайде не побеснявай, 60 години са минали от тогас. Толкова с време карес не пазя. Ти ли? Ти ли? Ти? Защо бе? Питам те, защо кри от мен толкова време? Защо не ми каза до последния момент? Питам те, отговори ми, че... Ей, за той, защото ще побеснееш. Връщай този куфър. Връщай всичко. А, Велизар го е страх, че ако се съберете сам, то ще ни изриташ от тука. Да се живите в любов. Да ви изритам за един дето. Не съм го виждала 60 години, Боже Господи. Не си криви душата, през цялото време си го обичала. Обичах го. 30 години го обичах, понеже го чаках да се върне. После още 30 години, понеже няма да се върне. И сега... Господи Боже, моя Анто дошъл. Анто. Абе, майната му е дошъл. Как майната му е? Как майната? Софио, и как ще го посрещна? Поне сребърните вилици да не беше продавала. Добре, да се ще измисля нещо. А дай ракията. Софи. Сега. Хубаво ме слушайте. Да. Каквото и да става, каквото и да се случва, от тук няма да мърдате. Няма да мърдате, чувате ли? Боже, отде ги намерих тия двамата.
Елате видя как се рапцал. Леле, той се е каносал. Несполучливо. София, емоциите просто ме сриват. Няма да е лошо. Утре да ни теглиш по една боя и на нас двете с Веса. И без това ще оплашим Анто. Да. Той ще се оплаши, като не види как живеем. Аз ти ги ставай, каладе. Утре рано отивам в Свети Георги и свивам нещо от даренията. Боже. Защо единственият път към спасението е лошият? Софи, грехота е. Мълчи там. Че ако не беше изтървал папагала, сега Веса щеше да го задуши с Джорджен. Има теми, които не носят смях. Казах ти, нервите ми са разнебитени. Не го закачи, ще хукне посред нощ да се пробоядисва пак. Добре. Млъквам, Тертуляне. Млъквам. След като разбрах, че вашият приятел се връща, искам да кажа, твоят приятел се връща, пак така хубаво огледах къщата и така да наистина мебелите са намалели, но пък е станало по-просторно. Да. И ако изхвърлим елхата, може да се прегради тук и пак ще има стая за всеки по-отделно. Елхата няма да се бута. Ясно ли? Елхата няма да се бута. То пък и кой ли се е засилил да идва насам? Хайде, подпри вратата и да лягаме. Велизаре, няма смисъл. Положението ни е ясно от пръв поглед. Аз пък в живота си никога не съм се преправила. Разбира се, само когато крада, лъжа и се запознавам. Не толкова рядко, нали? Но, заради Анто Марашлиев, аз няма да се правя на маймуна. Ние може да сме стари, може да сме бедни, може да сме грозни, но сме души с фасон. Така ли е, Овидий? Не е така, но не. Значи, може би ти си права. Така е. Ами не ме е срам. Ами как да е срам? Сложи се едно тюрбанче и се разкраси. На времето, Велизаре, Веса беше по-хубавата от двете. Да. Но, въпреки това, Анто я заряза заради мене. Веса се трови, гимназията плача, майка им е кле и накрая... Какво? Останах на ръцете на София. Велизар знае. Не знаех, че си се тровила. Пу! Стари работи! Да беше престанала София. Чуда се ме, Весо. Как стана така, че след 3000 години седнахме двете да чакаме заедно Анто да се върне? Боже! Но то не бе Анто, то не бе буца масло. Аз не го чакам. Просто седя с тебе тук. И го чакаш. Весо, знаете ли какво? Сигурна съм, че и Анто няма да иска да го видим. Защо? Как защо? Представете ли си как се е спаружил в неговата Канада? Но той беше голямо комте. Веса знае. То не бяха обувки баланети, то не беше шапка Харизанов, то не... Леко ми цъфне някое деде. Не. Дума да не става. Чакайте! Тихо! Чувам някакви стъпки. Някой идва насам. Аршинкова извежда кучето. Не, Аршинкова, това бяха мъжки стъпки. Врата не се затвори, значи някой идва. Това е той. Бързо се приготвя. Той е! Шарми Лъчезари! Ах, как го измислихте? Браво на вас! Аз малко се пошивах, той ще дойде. Всеки момент ще дойде. Не, срам тебе, Шуфи! Да знаеш, че ти ще добра! Не, Шуфи, ще ти моля! Мръсней такъв! Не, мръсней, ще дойде! Вратата зееше и аз влязах. Да не би... Да не би да се сбъркал апартамента
Не съм го сбъркал. Може би, че съм сбъркал. Не. Ние от снощ ще ви чакаме тук без да мръднем. Ей, сега се пораздвижихме малко и оставихме вратата нарочно полуотворена, за да влезете направо. Колко години съм репетирал тая среща! Ей, преди малко. Глупо нещо са репетициите. Трябва направо да се върви срещу момента. Точно така, също като нас. Ние решихме да ви зарадваме без никакви специални приготовления. Без грим. Дори не сме почистили. Имаме един мъртвичка, който обаче на реставрация. По телефона по-лесно беше. Винаги по телефона е по-лесно. Без да вижда човека е по-лесно. Май да спра. Който го измисълта да се мълчи при среща е бил умен човек. Или не. Мълчеше се при изпращане. Нищо в обратен ред. Висе-верса. Висе-верса. Ето ме, Софио. Върнах се. И ти не вярваше. И аз не вярвах. Ама случи се. Стоим сега един срещу друг. И аз се слушам как говоря глупости. Весето и тя е тук. Здравей, Весе. Само не знам господина кой е. Белизар Бонев. Марашлиев. Анто Марашлиев. Знам, че ме се присмиваш. Знам, че ме се подиграваш. През всичкото време, докато бях там в Канада, след това си мислех, Боже мой, един ден, като се видя с моята София, как ще ми се смей. Смей ми се на живо, няма да ти се сърня. Пак ще те обичам, любов моя, слънчице моя, калъпице моя. Боже. Весо, дайте да целунава. Не се сърди, бе. Не е вярно това да те разправят хората, че уж съм пял, когато ти се трояла. Да съм пял. Ама аз знам, че ти дърни мене, никога няма се троиш. Не се целувам. Чакай! Няма, чакай. Оставно Сурибъл! Тя е София, се търпаш от целувки, тя е София. Аз съм, ама ти не си. Обърка се човекът, София. Не се е родил оня, който ще обърка. Ама тук у нас една тъмница. Глупости, аз първи моя лъж познах, че си ти. Не се сърди. Дай ми къде да дам. Заповядай, София. Аз да помня, като ученичка, с баретката, когато беше, помниш ли, когато се запознахме? 39-та година. Колко време е минало, но ти не си мръднала, си такава чаровница, хубавица. Да. Отдавна казаха, че няма да се сравняваме с 39-та. Така че и без целувки, и с целувки. Добре дошъл, Анто. Сега Веста и Велизар ще ти направят едно много хубаво посрещане. Цял ден се репетира. Къде кукна, Софи? Чакай! Заради кого се върнах? Чакай, не прави глупости! Добре дошъл, Анто. Телефонът ли извъня или ми се изчува? Счуло ти се. Телефонът не работи. Не съм го плащала 2 месеца. От тук виждам една свещичка, която изобщо не е палена. Да ти я покажа ли? Не, няма нужда. Ще стигна и до нея. Карам подред. Къде е Велизар? Защо не се е показал досега? Разстроен е. Реве и се боядиса за 3-ти път, откакто ти излезе. Сега какъв цвят се е вапцал? Беше пушен лешник, сега е пепел от люляк. Аршинкова, кога ли ще се прицели в него? Няма.
Тя му е приятелка. Всяка сряда го кани на гости. Кафе пият. Така ли? Кафе ли пият? Че те са потънали в разврат, като се имат предвид техните възможности. Точно пред тебе. Кое? Свещичката. Ще стигна и до нея. Спокойно, карам подред. Нервна си. И какво съм виновна? Казах ти, не обичам да ми се бъркат и да ми пречат, когато паля елхата. Ти никога не си ме броила за човек, че да ме мразиш. Още откакто ми отне Анто, само си ме жаляла. Мразех те, Весо. Жалеше ме! Мразех те, Весо, да се кълна ли? Ти лесно се кълнеш. Тъй, че да ти повярвам, няма. Ай, стига вече. Това са стари ежби. Стига. Стария, ама аз други нямам. Пак те са ми и последното на този свят. А ти пак ли започна да говориш за умиране, Весо? Спокойно. От тук нататък положението ти ще се поправя непоправимо. Знаеш ли, все исках да ти направя нещо, че да те гложди след като пукна. Пари нямам да ти оставя. Добро никакво не можах да измисля, че да те мъчи съвестта. Обаче, нещата се подредиха от само себе си. Анто взе, че се припозна. В мене, в тая, дето ти я жалеше. Да, неочакваното идва винаги. То и аз го измислих. Трябва да го кажа на Велизар, да го преведе на латински. Сигурно ще звучи много хубаво. Да, идва и сега и аз невинна, и ти нещастна. Идеална хармония. Не се опитвай да се шегуваш. Тоя път нещо не се получава. Знаеш ли, Софио, мъча се да си спомня, обичала ли съм го и не мога. Помня ясно как броих, колко праха да глътна, че да не умра, като се самоубивам. Помня как се нагласих да легна в банята, че да не настина, докато ме намерят отровена. А дали съм го обичала? Не помня. Пак ти го обичаш от край време. Сега още повече. А той не те позна. Боже, Боже, Божечко. И аз най-сетне да има за какво да те жаля. Дай кибрита! Как не я видя тая свещичка? Очите ти ще извади. Не е ли смешно, Софио? Може тая, дето Анто цял живот се е представила за тебе, да е приличала повече на мене. Честита Коледа! Софио. Инквизираш всички ни, Софи. Господин Марашлиев, себе си, мене, любовта си, Софи. Внимавай да не скоча. Предупреждавам те, Софи, няма да издържа и ще му отворя. А после кой ще спи пред вратата на Аршинкова? Той тука бялата смърт е по петите ми. Нищо, още по-добре. Мор смеята малорум. Той кой го беше казал? Напрягаш ме? Ми напрегни се и ще сгрееш. Знаеш ли, стилът ми напомня ранния Плиний. А, така. А ранният Плиний да ти напомня за късната София? Пак ми се подиграваш. Знаеш, че това не мога да го търпя и нарочно ми се подиграваш. Веса... Стига! Веса ме ругаше, но никога не ми се е подигравала. Стига с тая Веса, де?
Тук виж възкръснала, изготвила нещо с Джорджин. Айде. Господ ще те накаже за тия думи. Ти с Господа му оставя да се разправям сама. По-добре се оправи с Аршинкова, че като те изритам да има къде да спиш. Аз като с леко куче. Сега, Хленче. Хайде, всеки момент Тоня може да позвани. Нали трябва да говориш с мъжки глас? Айде, съвди ми се, да е. Софи, отвори, аз съм Анто. Софи да му отвори. Не викай толкова. Ма до кога ще я караме така? Докато на Анто му мръзне да идва. А после? И после ще измислим нещо Анто отново да идва. А после? И после ще я караме по-старому. Софи, да му отворим, па да става каквото ще. Ще отвориш, ама като ти тъщи един, аз ще кажа. Не дей танцуваш други танголита, о танголита, ти блян си мой. Отвори, по дяволите! Очите ти са тъмните менуги, от Анголита, ти блян си мой. София е на гости у роднини, и часът не е подходящ за посещение. А удобен ли е часа за посещение да разбия вратата и да ти щупя гадната главичка? Съвсем не. За последния път ви се разминава. Кажи на София внимателно да прочете това писмо и хубавичко да си помисли. Предупреждавам ви като мъж, прекратете крутите мерки. Слушай, бе, Лемезе, защо не ме предупредиш при отворена врата? Бъдете спокоен, бъдете спокоен. Писмото ви ще се придвижи по направление. Смятам разговор за приключен. От утре и ти се считай за приключен. Ще ти сплескам топките, ще сплескам. Софи, смяташ ли, че Ози е способен да ми сплеска уния работи? Ами смятай, че си без тях. Анто е кръволок от дете. Той не е случайно си е дошъл от Канада. Според мен там го търся за тройно убийство. Ти отново ми се подиграваш. Знаеш, че това не мога да го търпя и нарочно ми се подиграваш. Стане, матка. Какво е това? Онзи Анто го оставя. На те? За мен, за тебе. Ама и ти. Ами добре. Така, добре, да. Я вземи тая табуретка. Да. Вземи сега табуретката. Служи я при камината. Да. При камината, казвам. При камината? Така, добре. Е? Стъпи. Стъпи отгоре. Да. С двата крака. Ето. Едновременно. Опа! Браво! Опа, ти! Така, стъпи ли? Стъпих. Сега, сега чети. Чета. Да. Софио! Не ни отива на годините да се правим на осмокласници. Аз да дойда от майната си заради теб. Писна ми да те дебна. Писна ми от онова какъв до фризьора. Ще дам едно рамо на вратата и първо него ще оскубя. А после и теб ще прибия. Не знам, Софио. Обичам те. Дай да се съберем, докато още сме с всичкия си. Утре вечер да ме чакаш, Анто. Добре. Много добре. Сега. Какво? Вземи листи молив и пиши. Утре на светличко, а? Сега сядаш тук на стола. Добре. Имаме едно листче тук.
Закажеме писмото на вратата и се евакуираме. Да, евакуираме. Я вънка какво е, да. Така. Да, готов съм. Пишеш, да? Да. Така. Момент. Скъпи Анто. Скъпи Анто. Написа ли скъпи Анто? Написах. Добре. Махни скъпи. Махна ли скъпи? Махни скъпи. Махна ли скъпи? Да. Задраска го, нали? Задраска го. Добре. Значи, върни скъпи. Добре. Върни скъпи. Това скъпи ще го жегне още повече. Така. Значи имаме скъпи Анто. Така. Имаме скъпи Анто. Да. Аз се връщай обратно на майница в Канада. Не. Аз такова нещо не мога да напиша. Аз може да съм какаду, но винаги съм бил на нож с простащината. Виж какво омръзнаха ми твоите интелектуални бръщолевения. Ясно ли ти е? Просто искам да го напсувам човека. Моментът не е подходящ. Преди това е необходимо едно малко антре. Да го напсувам с антре, така ли? Добре, как? Предлагам да започнем така. Да. Скъпи Анто, Да. многогодишната ни отдалеченост Така. не се стопи Така. при нашата среща. Виж какво махни скъпи. Причернява ми пред очите махнито и скъпи. Добре, Да, задраскам. Айде, сега, Имаме какво става? Анто! Многогодишната ни отдалеченост, това го имаме. Сега най-важното. Да. Съдбата Да. припомни, Така. запетайка, Да. че разлъката ни не е мимолетна, запетайка, а вековечна. Какво? Може би вековечно ти звучи малко ангажиращо. Не, но някак си отдалечавам се от момента, кога ще го напсувам. Не, ама точно сега идва смързяващия обрат. И как? Върни се оттам, откъде си дошъл. Немедленно. Върни се обратно на майната си. Може да сложиш и немедлено. Хайде. Софи, не. Стига. Махай се от тук. Махни се от тук. Веднага ти казвам. Анто, реших да ти кажа две думи за Коледа. Знам, тя при вас вече е минала, но при нас още не е дошла. А аз празнувам Коледа, когато си искам, тъй че реших да ти кажа две думи. Анто, то се видя, че ти няма да събереш кораж. Да се прибереш тук ми. Взех да си мисля, защо ли не взема да продам тая самолетина, пък да цъфна при теб в Канада с еднопосочен билет. Що да давам пари за обратно? Не бой се, Анто, няма да ти висна на врата. Няма. Само искам да те видя. Дали ще те познае ли? Виж, само това не мога да си представя, че няма да те познае. А иначе съм добре, да. Иначе съм добре, а щом като иначе съм добре, как съм? Иначе не ме питай. Тук е студено. Но аз на студа и на димата издържам, Анто. Само пролета не идва. Само пролета не идва, Анто. Че като ще се разсополеви онемите природа. Че като ще се захилят онемите бабички по кюшетата с керавите си минзухари. Нали знаеш, аз не съм религиозна, но все си мисля, че ако някъде на този свят има ад, то там е вечна пролет. Нека е зима, Анто. Нека е студено. Аз да си стоя вкъщи и да си приказвам с теб по телефона. Анто, искаш ли да ме видиш? Честно. Ами мен от това ме е страх, че искаш да ме видиш. Нищо
Нека е студено, Анто. Нека е зима. По-добре. Ей така да си приказваме по телефона. Чуй бе, Анто. Може би е по-добре да не се виждаме и да не се забравяме. Стига ни тая милост да не се виждаме и да не се забравяме, че като си помисля как се е опнала пред нас вечната пролет с келевите си инзухари. Ти взе ли кутията, дето ти я подарих? Да, взех и нашата снимка е вътре. Браво. Значи следващия път, като ме видиш, ще ме познаеш. Ще ахнеш и с разтреперен глас ще ми кажеш: София, ти не си мръднала. Аз ще ти се смихна с порцеланови зъбки и ще ти кажа: малко съм мръднала, ама... Моля те, страх ме наистина. Знам. Защото може да не се видим вече. Слушай, какъдо, ще те прибия. Това ли е единственото оръжие, което притежавате? Да, някъде в джобовете имам турбичон. Предупреждавам ви, съседката отдолу знае, че ще имам посещение от опасен човек. Тя е от Кукуш, има Пищов. Дайте да избегнем касапницата. Моля ви, хвърлете го това. Моля ви. Благодаря. Знаете ли, на своя глава реших да избегнем погромите и евентуалното ви арестуване, за което се надявах да ми благодарите. Къде е София, бе? София? Няма е. Така или иначе аз с това желязо щех да влеза. Ти защо ми отвори? Днеска съм под диктатурата на добротата, въпреки че знам на каква птица ме оприличавате и то не ласково в своите така текстове. Къде? Да. Защо искаш да ми помогнеш? Исках да се съберете с София, да се видите и да се разберете веднъж за винаги. Тя ви обича. И всяка нощ разговаря с вас по телефона в Канада. Даже някой път по 2 пъти на нощ. Не ви говори глупости! От 2 месеца и половина я преследва полицията. Вижте пред вратата и като паяк. Обсадата на Одри по-малко траяла. Вие сте тук, но тя иска да разговаря с вас в Канада. Вижте, ме издохли, ще прибиеме. Нали бях почната? Телефонът е закрит. С никаква Канада не е говорила. Говори! На ушки! И ги реди едни такива думи, просто сърцето ми се къса. Разберете, затова ви пуснах да влезете, да се разберете веднъж за винаги, иначе аз няма да мога да издържа. Вие пред вратата, тя на телефона, аз по средата. Каква е тая любов? Какъв е този терор? Значи аз вися пред вратата и като паяк, Да. а тя вътре се играе на телефони. Знаете ли, тя ви остави едно писъмце. Те ли? Да. Тук пише да се върнете обратно там, откъдето сте дошли. Искам да кажа в Канада. Същата, не се е провинила. Извинете ме. Да. Аз ще се изнасям, за да не ме завари случайно тук. А вие? Вие се заключете. Не, по-добре аз да ви заключа отвън. А тя, когато дойде, вие не се появявайте веднага, защото като ви види, може да избяга. Както гледам обстановката, тук няма много подходящи места за криене. Влезте в моята стая. Да, знам, че за вас това няма значение, но ако тя разбере, че съм ви пуснал, няма да ми прости, ще ме изгони, познаваме. А къде да се дене през зимата едно какаду? Бъди спокоен. Аз ще се разбера с нея. Ох, дано! Райна, айде си мрънкала. Айде. Много е студено тук, през Астрагана усещам. Скъпа Полто, пък студено държи. Една къща не почне да се отоплява през есента, през декември е гробница. Така е по-хигиенично. Даже ние с Велизар от време на време нарочно пускаме вентилатора. Вижте, будилите обаче цъфтят ли цъфтят, да не повярваш как не измръзват. Будилето и Райна на всичко издържа. Хлебарки!
Хлебарки! Уж няма какво да ядете, пък хлебарки въдите. Кой ти е казал, че нямаме какво да ядем? Ами тъй чух. Пък и нали ме извика да ми продадеш нещо. Затруднение сте, значи. За продаване нямаме нищо. А виж, ако ми дадеш пари на заем, ще да взема. София, ма! Да. Той е твой познат от Канада. Що не ти даде пари, ма? Да, ако му поискам, ще ми даде, естествено, но... Ама нали заради тебе дошъл? Богат бил. Да. Той ще ми даде тройно и четвърто, но аз няма да му поискам, понеже съм горда. Ясно ли ти е? Пък и без това той така ще се ухарчи сега с пианото. Пиано? Да, бе, решил да ми подари пиано за Коледа. Затова така сме разчистили къщата с Велизар. Всеки момент ще го вкарат. Ага, пиано. Да. Как го измислиме? Ти ще ми дадеш ли пари назаем? Да. А, не. Няма да ти дам. Няма да ти дам, защото няма да ми ги върнеш. Ще ти ги върна. Ами, ти в друг свят живееш, ма, София. Пръстите ти широки, изгони фризьора, дай стаята под наем, ще изкараш зимата, ама и тая срутанятина, на кой ще я дадеш? На кого разправяш ти, че това е срутанятина? Къде се намираш да говориш така за къщата ми? Не те е срам. Стига! Чакай малко. Чакам аз. Може да купя нещо. Нали каза, че няма нищо да купува ни за продаване? Избързала съм, значи. Продай ми будилите. Какво? Будилите. Четах в едно списание, много модерно било, сега зимна градина с будили. Ти зимна градина ли смяташ да правиш, Райно? Еми, апартамент широк, тераса като площад. Добри пари ще ти дам, обаче сама ще ми донесеш саксийките. Няма да стане пазарлъка с будилите, Райно. Будилите не се продават. Защо? Да не смяташ да ги наредиш върху пианото? Може. Райно, все да те питам нещо, пък се забравям. Кажи. Как те взелам, че толкова сгрозна на Райно? Хлебарки! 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 Цялата ти къща пълна с хлебарки! Анто, реве ми се. Малко, ама ми се реве. На времето винаги ме беше много яд на тебе. Все познаваше, когато ми се реве. Цял свят баламосвах, Анто, от тебе не успях. Нас малко да ме разреве тая правилна идиотка. Коя? Къде ще я помниш това голямо нищо? Он бе перерелка беше. Ходеше с едно винено пълтенце. Майко й умря от салмонела. Искаше да ми купи на гарешките тръни, будилите, тая правилна идиотка. Едно нещо цъфна в тая къща. Тя и него реши да ми вземе. Разбира се, че ни го дадох. Няма да й ги дам, естествено. Позна, че няма да й ги дам. А позна ли кой се обаща? Аз ли няма да позная? Повярвай на очите си, София. Моля? Анто, ти ли си? Аз съм, бе. Няма ли най-накрая да се разберем кой е? Не, как не мога да повярвам на очите си. Господи. Аз не мога да повярвам. Не, какво го чакам, он е берберин, ако повярвам на очите си.
Анто, ти ли? Не ти казах, бе, аз съм, бе, няма ли най-накрая да се разберем кой е? Имаш грешка, не си ти Анто. Айде айде Оня Анто, когато аз познавах, беше аристократ. Да, той беше възпитан човек. Той нямаше да нахълта така в чужда къща, като и касатор. Оня Анто, когато аз познавах Анто, беше наистина от семейство, възпитан човек, щеше да стои пред къщи, да страда, да чака и нямаше да използва един стилист за троянски кон. Оня Анто, когато аз познавах, беше мъж и половина. Да. Леле, как го е гримирала тая Канада! От мъж и половина едно келево, кленово, канадско листенце. Слушай, Силвия! От 2 месеца половината преследва полиците. Сестра ми писа по Коледа на децата в Канада и е изпратила стара снимка, защото на новата съм изглеждал на идиот, на смахнат. Разбрали? Ох, майко, боже мой, боже мой, боже мой. Знаеш ли какво ме съвета твоя домоуправител, бе? Да съм пишел до вестник лична драма и да съм разкажал нашата съдба. От днес иди по мордата. Бето там ли докара го, бе? Домоуправители да ме смятат за смахна, за идиот. Пиши, Анто, пиши. Пиши! Защо да не пишеш? Много правилно те е посъветвал домоуправителя. Пиши! Как си се върнал от далечна Канада. И при голямата си любов, де. И как си се припознал в другата си голяма любов. Пиши. Не, моля се, само не ме докосвай. Човече, който казва, няма да ме докосваш. Откъде намираш сили, бе, моите момиче, бе? Откъде намираш тия сили, бе? Преди малко плака, сега се разбесня. Моля? Аз да съм плакала? Да, се чух, видях. О, Боже, Анто, причуло ти се нещо, въобще сестра ти е правя, превъртял си, привижда ти се разни бивалици, небивалици. Добре, бе, айде тогава утре да отидем да питаме твоята съученичка Рая правилната. Искала ли си пари или ми се е причуло? И тя се е смахнала. От много пари, много пинтилът и тя привъртя. Виж какво сега. Да. Не искам да гладуваш. Пияно няма да те купя, ще ти оставя долари. Разбрали? Как го каза? Долари ще оставя. Долари ли? Че какъв си ми ти? Ти ще ми оставаш долари, е? Питам те, какъв си ми ти? Че ти знаеш ли, че ако не беше се махнал тук, отдавна съм те забравила. Ти не знаеш, аз бях женен. Знам, сестра ми писа, било за малко. За малко бях влюбена. Уморих се. Боже, как бях влюбена. Той беше широкоплещест. Да, с широки рамене. Не като мен. Не. Като колоездач. Републикански шампион. Балкански шампион. А Войчо мой бил съден от Народния съд. Как да не се влюбиш в такъв човек, кажи ми. И знаеш още колко пъти съм хлътвала. Не ме интересува. Че как така? Така! И аз бях женен! Но след ми да се влюбих. Абе, аз знаех, че когато тръгнах да бягам от България, така ще стане. Знаех си главо, загубена главо. Ти повече, София, беше ми подарила една пирографирана кутия. Вътре с нашата снимка. Знаеш ли колко път се е видяла тази снимка, колко граница е минала? Снимката ли? Снимката е. Нашата снимка. Нашата снимка е двамата. Що ме лъжиш, бе, мискинино? Снимката може да се... Т.е. кутията може да се взема, но снимката не. Сестра ти ми е върна. И то с радост. Опа, ето я. Излагах! Излагай, а? Да, в колко писма ти писах да ми пратиш снимка. Ако беше ми пратила снимка, нямаше да стане това недоразумение с Веса. Анто. С тези писма само си разплаквал милиционерите. Нито едно не съм получила. Анто. Боже, докъде я докарахме. Ни ти да си жив, ни аз да съм умрял. Защо не тръгна тогава ти с мене, бе? Не знам. За да се мъчим.
Да те чакам. Да се върнеш. И да ме познаеш. И пак да се мъчи. Анто! Да. Виж сега. Абе, ако си човек, плати ми телефона и се разкарай в Канада. София. Да. Няма какво повече да правя там. Тук има стари грешки да плащам. Последни грешки. Последни сметки има да плащам тук. Абе, тая ЛХ още се държи. Дали ще дочакате Коледа, а? Че Коледа е други ден. Че ти от кога ще да празнуваш със света заедно? И аз реших веднъж да се смиля, да бъда като хората. Няма да стане. Виж какво сега. Телефонът ти ще платя утре. Не дей да звъниш в Канада. За твое нещастие аз ще бъда по-близо. Ще празнувам оная Коледа, която ти не признаваш. Прощавай, повече няма да ти безпокоя. Анто. Да. Прости ми. И ти на мене прости. Ами като не мога. Няма ли да ме целуеш, човек? Не се целувам. Същата си, същата. Има и по-лошо. Един ден да ме погледнеш в очи и да ми кажеш, ами, аз тогава заради теб ли останах тук? Какво? Никога няма да ти го кажа. Ами защото си лицемер. И Коледа не можахме заедно да отпразнуваме. За вчерашни работи не жалям. Какво да ти пожелая за Коледа? Да не те обичам. От все сърце ти желая да не ме обичаш. От дън душа се надявам да ме забравиш. Абе, не запалихме елхата. Ами запали я. Все нещо трябва да свети. Thank you.